Здравейте, приятели! Добре дошли в следващото видео. Надявам се да сте добре. Аз се чувствам прекрасно и сега ще довърша това, което започнах предния път. Именно бюджетирането и как да си разпределим месечния приход спрямо нашите разходи. Това, което направихме в предишното видео, всеки един от вас, който си е написал в таблицата своите приходи и разходи, редно е да сметне дали му остават, след като направи всичките необходими разходи, дали му остават средства. Има един принцип, според който се разпределят процентно, и той е сложен в тъй наречената пирамида на Маслоу. Много колеги я използват. Аз също съм учила това нещо. И най-елементарно разпределение, което аз ще ви го напиша отдолу под видеото. Ще го пусна. Аз така съм го запомнила като трите F. Сега ще ви кажа. 50% отиват за фиксираните разходи, фикс от нашите приходи. 30% отиват за плаващите разходи. Аз съм си го кръстила фън, защото в общи линии те са ни за удоволствие и забавление. Всички плаващи разходи, макар и не съвсем, но като цяло, за да го запомним. И в остатъка са 20%, които отиват за бъдеще време или future. Сега тук ще отворя една скоба, че тия 20% се заделят, когато получим приходите, и може в някакви етапи от нашия живот да не са 20, ами да са по-малко, да са 10% примерно. Въпросът е да не се разчита от ден за ден да се живее и да не заделяме абсолютно нищо и да не правим абсолютно нищо. Защо? Защото появяват се, всички знаем, че се появяват внезапни, изненадващи разходи, които са по-големи дори от една заплата и на които не можем да реагираме скорострелно понякога. Сега може някой да каже, да, аз ще взема от нашите, аз ще взема заем, аз ще продам нещо. Окей, и това са начини, но надали биха могли да се случат веднага нещата. И много по-спокойно би било да знае човек, че все пак си е сложил нещо настрани, което да работи пасивно в негова полза. Тук е мястото да кажа, че когато човек е с висок доход и е сингъл, може да се заделя и по повече от 20%, колкото може да си позволи, да не му пречи на този месечен стандарт на живот. На практика, приходите и разходите и парите, които ни остават, това е месечният ни стандарт на живот. С колко пари разполагаме. Това всъщност означава стандарта ни на живот. Разбира се, стандарта ни на живот зависи от много неща, зависи от големината на доходите и от нашето желание да харчим и да купуваме неща на различни места. Всъщност, тук е мястото да споменем, че е необходимо, най-здравословно е да си осигурим авариен фонд, буферна възглавница или както искате го наричайте. Това означава, когато закъсаме по един или друг начин, да има откъде да дръпнем едни пари спешно. Разбира се, ако си ги сложиме в гардероба, може да се изкушим в някакъв момент да ги похарчим за някаква емоционална наша прищевка. Затова би било, може би, най-добре да ги сложим на депозит. Сега препоръката е в такъв тип инструмент да се сложат не повече от 3 до 6 месечни заплати, за да може да се справим, ако решим да сменим работа, може да си плащаме спокойно нашите месечни сметки, фиксирани,
и да се храним нормално, докато си преместим работата. Също така, ако човек се разболее, защото за здраве също отиват доста сериозни разходи. И в този момент, когато човек не е здравословно добре, той не може да работи, за да си покрива стандарта. Така че е добре да има поне за 6 месеца една сума в авариен фонд. Разбира се, в този тип инструмент за депозит не се препоръчва да се слага огромна сума, ако някой събирал много пари. Защо? Защото там няма доходност. Там парите не се увеличават, напротив, те от такса и с минимална лихва 0, и нещо не порастват. Даже напротив, годишно намаляват. Така че, за да не губите, този инструмент не е за печелене на доходност. Този инструмент е ликвидни пари. Това означава, когато ми потребват, веднагически да мога да ги изтегля. И другата причина да заделяме пари за бъдеще време е, както в предишното и по-предишното видео споменах, че имаме стратегически цели. Който си е поставил стратегическа цел, знае, че трябва да заделя, за да може да я постигне с неголеми усилия. Защото няма как изведнъж, или всъщност би могло да има как, но не на всички, така да го перефразирам, не на всички им се случва често и редовно да им пада шестица от тотото, с което да могат да си позволят да си осъществят своите мечтани, такива, как ще да кажа, те са си стратегическите цели, които ги изредихме за закупуване на дом, за някакъв бизнес, за образованието на децата, за поддържане на добър стандарт на живот, дори допълнително за екскурзии и някакви други пътешествия. Било то с круизи, било то с яхти. Има хора, които така допълнително се стимулират по този начин, като се награждават. И за това нещо ще поговорим в следващ наш разговор, че наистина, за да може да имаме мотивация да правим нещо, е много добре да се награждаваме. Да си подаряваме нещо сами на себе си. Но сега ще кажа в връзка с отделянето на пари за бъдеще време. Тези цели, които изброихме, те са нещото, което ще се случи в бъдеще време, за което си мислим и мечтаем. И нещо, което всъщност не сме споменали, аз лично не съм споменала предния път така много подробно и да не съм акцентирала, е пенсионните години. Много хора не отчитат в днешно време, че това съществуващо бъдеще в някакъв момент ще дойде при тях. Вероятно по един или друг начин можем да повлияем така, че да живеем наистина достойно, и ще му отделя едно специално видео, специално за пенсионното осигуряване, пенсионното планиране, и тогава наистина ще кажа основните причини защо в момента, когато човек още не е пенсионер и даже когато е много по-млад, е добре да помисли по този въпрос. Само ще загатна, защото първо даваме ежемесечно пари в тази система и второ, защото ние не знаем след толкова много години дали няма да се промени рамката, по която се изчислява пенсията, и дали искаме ние да разчитаме друг да решава вместо нас как да живеем на тези години. Така, сега мисля да приключа и в тази вечер да пожелая на всички: бъдете усмихнати, бъдете спокойни
и в следващата разговор ще ви разкажа интересни за вас неща. Надявам се да ви харесат. Довиждане! Приятна вечер!